Миналата седмица беше одобрен проект на общината обновяване и модернизиране на кухненското оборудване в Общинско социално предприятие за обществено хранене, домашния социален патронаж Победа, по който кандидатствахме за финансиране от фонд социална закрила. Чрез това финансиране в размер на 32 395 лева и с финансово участие на общината почти 3600 лева ще се осигури подходящо професионално кухненско обзавеждане и оборудване, което ще подобри работния процес, качеството на храната и ще намали режийните разходи.